はい。Честит празник днес. 17 септември, света София и трите деца. Днес е денят на мъченицата светица, света София и нейните три деца. Ето идваме, за да ги видите трите кои са. Ще ви дадем и в написана форма света София и трите деца, какво означава. И сега внимавайте, които не го разбират в сухова форма, вижте написаните отдолу формули. Света София и трите деца, вяра, надежда и любов, означава децата на Бог Исус и богиня Диана, друидите Павел, Петър и Синтия. Вижте долу, ложния път уравнението. Ето, показваме ги. Вие ги знаете от другите наши клипове, от нашите постинги, от нашите статии. Трите дечица, ето ги кои са тук, на които Исус и Мария Магдалена, всемогъщите богове, са внушили на скулптура, който е той, който ще взяхме да го намериме, да извая от бронз техните три дечица с скулптурната композиция, която вие знаете. Трите деца са Шарана и Шадарвана. И ето сега отиваме при двете близначета, които са Павел и Петър. И така Синтия, едно от многото имена след имената на богинята на красотата и на семейството на любовта Лада, света Петка, света Лада и сега света Синтия. Ще видите какво означава Синтия или Ксинтия. И така още един път ви ще правим пълна обиколка, за да видите хубаво, след това в по-далечна форма, ако искате, трите деца на Исус и Мария Магдалена, от които по-специално от Павел, големия близнак, започва новоепохалната генерация на Дул, която за тия 2000 години е имплантирана в чрез свети Павел или римския император Тит Флави Веспасиан, който е и всички други римски императори до Диоклетиан включително, и който се сумира и формулира под името цар Авитохол. Авитохол означава хан, кан от Дабилен, от Ямбол, и чрез който от 69-та година от новата ера нататък, с възложеното мисия от 300 годишен живот, той разширява, установява и прави свещената българска империя по цели свят, като засява навсякъде, имплантира свещеното семе на Исус и на Мария Магдалена, феноменното, във всички племена и всички народи, в които и ги остава по места във всичките племена за техен жречески, вождов, интелектуален, духовен и управленчески елит на всички племена. След време една част от тях се изражат в различни нива. В последно време всички от тях управленческите са изродени. Другата част от неизродените са хората духовните на този свят, всемирното бяло братство, поети, писатели, музиканти, певци, композитори, които са святия, чистия клон, бялото братство на новоепохалната генерация на Исус и Мария Магдалена. Ето, правим пълната обиколка.
половината от хората, които минават от тук, носят гена свещение, феноменния на Исус и на Мария Магдалена, без да подосират. Като само частица от тях, от дълно време се изявяват и се проявяват тези феноменални способности, а потенциално всички тези феноменални способности, които могат да правят чудеса, да правят свръхъестествени неща, стоят дълбоко в тяхната памет и са закодирани чрез ключа и формулата любов и познанието на Българска Бога, които сега ние заедно с вас сме просвещавани от тях. Още един път, сега ще направим един по-далечен вид и по-далечна снимка панорамна. Ето сега ще завъртим на цяло. Да видите. Това е централната алея на градския парк в Ямбол с скулптурната група. Семейната скулптурна група на Исус на Мария Магдалена. Ето вижте сега. Ето вижте го парка. Алеята централната е дълга. Някъде сега ще видите от порядъка до от тук, от централната и част, ето до края, там е моста на острова на река Тунжа. Някъде от порядъка на едно 600 метра, може би. Ето. Госпожа Дунчева една ви праща, тя поздрави. Та, думата не е, че половината от тия хора половината от тези хора носят феномените наследствените, жречевските, които в малка част се проявяват в тях, някои тия, които успяват и умеят да ги реализират в посока на езотериката, в посока най-много на астрологията или на медицината, на лечебните свойства, както на билкарството, успяват да дадат в много малка степен за себе си полза от тях и за хората. Затова ние всичко, което правим в нашия просвещенчески блок Безестена, работиме ден и нощ за тяхното или брати и сестри, слушайте българи, за вашето просвещение. Ето още един път, директно от мястото. Днескашния ден, ето го събитието, празника, който е официалния, който е закодиран от нашите посветени деди, гениалните зашифровщици в празника, който църквата се е прилепила към него, както знаете и вие, за да може като копой полицейски да нюхат и да душат свят и чист души, които изригват по време на тези обряди, ритуалности, езическите. И затова църквата, която е инквизиционният инструмент на антибългарите или изродените българи, да на юдеите, съдаваме с българите, е прикрепена към празника, за да може да следи, да ги контролира и да ги обстрелва по-отделно. Още един път, благославяме в днескашния ден, и с посвещението, което разбрахте за нашите предци, вие половината носите свята кръв на Исус и на Мария Магдалена, дойде при вас чрез Павел, който е Авитохол, на друга част от вас чрез Петър, второродния ми син, от което са основната част от изродените династи и потомци на Дул, които в момента са управниците на всички народи на целия свят, които в момента организирано заедно вкарват пълчищата зомбирани и разбира се на много ниско духовно, да не говорим интелектуално ниво, мюсюлмани. С цел унищожаването дори на официалното християнство, което и хабер си няма от истинското християнство. Само че истинското християнство, езичеството,
ще коригира всички тия неща и там до някой ден ще видите откриването на Безистена, но е там, където очакваме всичките изродени български династи на огненото хоро за покаяние и за покаяние и за възстановяване на тяхната святост, той, който пожелае. Ето още един път казваме формулката. Днеска е денът, празникът на Света София и нейните три деца — Вяра, Надежда и Любов. Равенството, отдясно решеното уравнение на лявата неизвестната страна, дава трите деца или децата на Бог Исус и богиня Диана, друидите Павел, Петър и Синтия, или Ксинтия, Кан, жрицата, Сатан, Иса и Диана, което църквата и инквизицията е внушила като най-черното и грозното и злокобното на християнството и антимосовното понятие Сатана. А ние в нашите постинги, официалните, които сме разгледали тази тема и тази прекрасна вълшебна комбинация словесна, която плаши всички черни и мръсни души и съвести, означава Сатана, означава Таяна и Иса. Техният комбиниран синкретичен вид, който ими те са дали на паронци рожба в България, в Ямбол, която е родена през 1932 година и скоро разглеждахме рождената дата и всичко на тяхното породно дъщеря. Ето това момичен си, дъщеришката тяхната, която е, и Синтия, Лудо и всички други, от която е Света и Петка, и техните и нейните две братчета близначета — Павел и Петър, родени съответно на 24 декември 1933 година, а Петър след 15 минутки, в първите дни на утрото на 25 Коледа 1933 година. Още един път, поздрави за вас и виж, както видите, тук са празните улици и само възрастни хора, тук има някои детенци, носещи святия ген, ето на тия трите дечица, или по-специално на Исус, на Мария Магдалена. Тук вижте ги тези алеи, и един път ще дойдем до крайната алея, ще бъдат натъпкани с поклонници от цял свят. Хора от цял свят ще идват тук да се поклонят на свещения Ямбол и на боговете всесилните, господарите на света — Господ Бог Исус Христос и великата богиня майка Диана, майка Мария Магдалена, които ги познаваме от тяхното последно аватарно идване на земята, не идване, а явяване под формите и образите на Исус Христос, което вече вие знаете тайната на Неговото име. Христос означава Исус Траха, Исус от Тракия, и майка Мария Магдалена. Магдалена, не сме ми казали, вие знаете, че това означава майка на Дуло, майката, родоначалничката на Дуло. И казахме не идвани, а явяващото, те са непрекъснато край нас. Ето те, тримата свети, цялото тяхно святейшество, воинство, за които ините, черните, лошите или непосветените, голяма част казват, това са извънземните, страшните, които искат да превземат земята, ще я превземат само с любов. А те са Божието воинство, тези извънземни. Цялото святейшество, което ето сега ще видите, техния министър-председател, който е от 1700 години вече, министър-председател на Божията империя, Павел, ето го от тази страна, който върви първи след каката. Той води цялото небесно святейшество заедно и с техната майка и татко и нашли, които са Исус и Мария Магдалена. Те са непрекъснато ден и нощ около нас. Те са непрекъснато ден и нощ около нас в едно от съседните измерения техни. Абсолютно съвместими, но с други поносими, но с едностранна видимост и усът за сега от тях към нас. Скоро време, именно това явяване ще бъде отварянето
Скоро ми ще бъде и явяването, и показването. Махнете, махнете панаретички. Скоро ми стане тяхното явяване, отваряне, премахване на тая природа и ципата, с което ще бъде вече в две посоки видим всичките цветове. Още един път, честит празник и бъдете благословени. В името на нашия отец Татко Исус, в името на нашата майка, майка Мария Магдалена, властелините на света, в името на Святия Божий Дух, в името на всички светии и тяхното назадно поколение. Амин.